Здравейте в Боксерия, аз съм Експо, тук при мен е Парагон Спарко или Парагон. Парагон. И този клип е Ох за BG Creatures TV. Ох, BG Creatures. Да, играем Trackmania Shorts Map. И чакам Спарко да влезе. Да. Ох. Омага, какъв той е ретарднат мап. Омага. Играем... ето го Спарко. Двама германци имат тука. Двама германци. Ти снимаш ли? Ох, сърбима. Този мап не разнам на де се ходи. What the fuck? Флипнах се като куче. Това бати добро направеното, врато. Ама на къде се ходи след това, врато? Точно и аз паднах на една трива и дрифтих. Аз се удрям тука само. Фейл, видях на къде се ходи. На къде? Чакай да спра телевизора звука. Вау. Той телевизора е точно до компютъра. Да бе. Аз съм на второ място, яко. Аз съм на първо, а нищо не съм направил. То няма победител. Бах, мамо. Пия фанта екзотик. Short maps for the win. Аз дълги мапове не обичам да играя. Да бе. Има някакви дълги дет ме кефът, ама... Какъв това мап бе. За 22 секунди. Той ще брутална засилка. Ама настрани са ходи, нали знаеш? Знам спокойно, аз съм първи. Не, той не може да се управлява колата тук. Шит, брато, шит. 20 фрейма вада. Как бе? Аз съм пълен ретард. Аз като играя сингъл вада 50, като играя в сервер 20. Аз ти вада в 12 в момента, така че не се оплаквам много. Идвам! Преобърнах се. Идвам. Точно за тебе летях. Какво? На къде трябва да си ходя? Трябва мръсна газ да даш. Да, аз ще ресна, брато, какво е това? Аз тук снимам пък, да има клип. Да бе, аз снимам. Това си е за моя си профил, не за някой друг. Ако не сте разбрали, шипацията се върна в BG Creatures. Ти що беше напуснал? Защото се ебабах се ми. Той за се ебал с нас. За пиче, бе. Той пак качил някакъв клип. Защо са удрен сет тука, бе, ма? Никой не е минал мапа. Братле, ще игра... Не мога да си смена камерата тука, what the fuck. Окей, тука би трябвало да мога. Не мога. То нали автоматично се сменя. Автоматично, ама... Това бати ретардското игране, бе. Не, опрей се, молята, опрей се. What the fuck, за какво не мога да скачам, бе? Аз се забихнал, но и дете е стрелва по капак, бах, мамо. Не, компютъра ми бати уродския. Поне малко по-добър от моя. Да, ти поне на Майнкрафт можеш на цял екран да снимаш. Омага! Тук що направи завъртане с кола. По глава, братле. Шит. На мене камерата много долно ми стои. Да, 360. Мене ма кефи нещо тука лупинги дет има. Магазаят. Аз той пък сега не мога го скоча от ниски фреймове. Първият път, брато, най-добре. Първият път ми беше най-добре. Сега не мога нищо направи. Аз сингъл плеер съм бати добре. Омага, то кой сингъл плеер не е добър, бе? Направих някакви предни флипови, оцелях. Дака стайл. Аре, дай на лупинга, дай. Фак. На мене ми лаги, аз не мога да мина първия джумп.
трябваше да натисна Enter, защото трябваше. Аз делит я натискам. Що? Еми то нали, защото на някой мапа не те пуска от начало. Аз искам от начало да ме пусне. От тука на къде се ходи, бе? Не знам. Аз лета с колата. Финиширах. Ясно на къде. Не бе, маминката ти! Аз се карам перфектно до някой място, пълня гащите. О, тук-що колата ми направи 280. Не, дръса. О, да, дръса. Но обичам на той дет да изстрелва да дрифта. Пускам го по инерция тука. Ау! Верно ли, бе? What the fuck? Поне съм първи. Тук ще ви покажа как да правите мега... Ве, тука на къде се ходи, бе? Тука има връща назад, е бахмана. Палци горе, ако някой знае как се прави това. Това бати долното е, това ма връща назад, е. Кое, бе? Тука към финала съм. Ето го финиш. То наляво се завива, върто. О, да, 55 секунди. Аз съм 51. О, не ми харесва. Викаш край, отказвам се. Сега с пълна газ го минавам. Мръсна газ. То мръсната газ ще се прибие с нея. Мръсен гъс. Вземи то демче. Ве... О, вземи то, въй. Какво става? Дрифт. Аз... Да, бе, аз... Пак съм на второ, бахман. Аз мисля да снимам на още един мап и да прекучам, защото... Тук и аз, то доста време са те сме. Трябва да качвам терария... Охо, Looping Points 12. Трябва да качвам на терария, трябва и на Minecraft, трябва на Call of Duty. Аз трябва на Trackmania. То с гипс маминката му. What the fuck? Какво е това? What the fuck? Май финалите са само напреде. Дай му мръсната газ и не умисли. И 40 фрейма вадя тука, яко. Я стой, бе. Как така мръсна газва? Я че е малко тилото си. Ето го финал го видях. Шит. Финиширах, да. Само напредък, бе? Не, и за 2 секунди. Тука те се виждат финалите, бе. Виждат се, врато, ама... Аз той другия финиширах. Сетих се на къде си. О, 11 секунди. О, да. Аз си подобрявам шибаните рекорди. Как си финиширал 11, врато? Еми, аз съм го назубрял, аз за втория път го финиширах да за толкова. Сега ще се пробна да мина. Сега го срах с 1 секунда повече. Тука трябва да не се блъскаш по завоите. Да, бе. Аз бия непрекъснато спирачки, въртлеш. Аз само съм гъста. Точно, това бие... Уй, 11 секунди и 3400 по-бавно. 11 секунди. Аз финиширах на друг финиш, бе, what the fuck. Бати предсаканото. Я тук да видя колко финиши има. Я ще мина да видя някакъв друг финиш мой да има. 9, 10, 11... Да, брато. Как си го финиширал това за 11.38, бе? Еми, лесно. Ти трябва да даше бати гъста. Мръсна газ. Я стой, гледай малко. Гледаш ли? Гледам. Виж, аз го дрифта. Мегари. На това се казва негари. Я те следвам да видя са ти какво правиш. Пак 11 секунди. 12, да. То финиш, брат, то е някакъв бахти дълг. Аз милех, че за 10 ще го мина. Аз тук трябва да завоя само да го взема с мръсна газ. Поснах се, мама ти.
Сега пак 12 секунди. Да, я знам. Това не може да го мина, бе. Тук трябва да заводите като куче да ги зи. Това пък само деца боснахме забави. Сега знам, че някакви трахмания прота ни гледа и ще ни прати некъв клип. Да се учиме как да играваме. Офара, бе, пак ти. Ако той финал, аз ще пробвам на друг финиш вече. Ще завия тук направо наляво. Аре, стига, бе, бах ти. Стрелката ми е пребана, въртле. Аз пък обърках на де отидах даже. Аз изобщо няма цъкам, а то ми без спирачки. То път искаш. Пак 12. Дева. Пак 11, ма. За 11:30 съм го минал, ма не знам как стана това. Как стана това? Подобрих си времето. Имаш още 30 да ма гониш. Да, бе. Са преси на крадата минал. Аз канам за тебе в момента и те притеснявам. Какво си каза и те притеснявам, брато? Мага! Подобрих се времето с 800. Да, бе, бати ще окара, бе. Аз трябва да заводите да не му намаля много гъста. Леле, 14 стотни, братле, 14 стотни. Сега 11:72. И аз 74, брато. Ти колко фрейма вадиш? 30-35. Аз 40. Виж, че твой компютър е по-хубав, вау. Ой, боснах се, пребами. И тук има само напреде. То само напред, брато, не го взимай по-добре, защото е букук. То с 2 секунди. Бе, ако не бех се баснал, брато, ще да финиширам за 11 нека. Въй не знам, тук вече... Аз опитвам до други финали да стигна, ама то не мога да намеря. То свърши мапа. Добре, бе. Още 2 минути ще снимаме. Да, аз не ма снимам. И с 14. Окей, благодаря, че гледахте моя клип. Аз съм Спарко, профила на шпацията е долу, да го видите какъв е негър. Честно ли, бе? Да, и до чуване. Аз да не знам колко време снимам. Да, бай! Не кай бай, още аз снимам. Аз спрех да снимам. Ти си снимай. И виж то с мап, бе. Видео. Това мап е една карта, ще го изиграя. Това е ретардския мап. What the hell, man? Вай, какво стана? What the fuck? Бати утро. И как напред назад не тръгнах? Че сега тук да не сващам какво трябва да се направи. Тук трябва да завиш малко, бе. Какъв смисъл да завиш? То виж пътя. Аз го оцелях. Да, Пък аз се прибих като куш. Аз го оцелих, братле. Тук бързо... боже. Мага! Да, това е възможно. Финала, брато, е некъв бати изтървани. Спирам клипа, добре, дано профила на Спарко ще е долу, да го видите какъв е негър. Копирайт. Айде, чао. Бай.